И интернет да ползваш човек в интернет, имаш твоя презентация или? Не. Ами, задача? Това е плашка с неща? Плашка. А? Те са много линкове. Не. Добре, дай да я вклъкнат. В принцип, по-лесният начин те ще бъде тези линкове да си ги сложим някъде примерно. Троубокс. Не знам за какъв. Не знам за такъв сайт, но със сигурност ще го има. Аутсорс. А ли? Френ. Между другото, като си лаках с Йордан, му казах, че темата ми се струва, че ще е лесна за някой от вас. Ако се чувствате така, може в някакъв момент да го слушате само с едно ухо, да си кодите някакви неща. Но, а пък ако съм сигурен, че ще ви кажа нещо интересно и ново, тъй че, послушайте поне с едно ухо. Това ми е че най-доброто обяснение на Microsoft, който намери. Ако беше по-бързо, ще се ти върху част и да ни покажа, че ви част е няма на тия преди. Прав си.
определено в този случай те вече му бяха подредени на 2 по 4 починки и той, както знаете, взимат една от всяка. Някой е в определен случай, в който си напълно разбърка. Се разделят на напълно по една. Работа е много, не може да гледа надалеч и затова трябва да се ни приближава към учите. И, нам, първо е разделена на най-голяма група, след това разделена на двете на половина, след това по 4 и така и така, докато не са разделени на 8 групи и всяка група по едно. И след това просто 3 групи. И да, сега ние вече сме взели половината и да разглеждаме. Да, по-основно да бъде, това е много важно, че, например, едва още е повече на главно число, трябва да по-пълно системи. Например, едва това число е по-голямо число. Последно в това число. И това са ви това по-голямо число. И то не стартира по най-стъпно. И тук виждаме битката между двата сорта, където те разглеждат 10 топчета, например, еднакът естествено, и се гледа кой сорт ще е по-добър. Компари са с колкото са направили. Тук гледаме как QuickSort-а, както ти обясни, че той се избира Random Pivot и разглежда по други. Има едни бутончета, с QuickSort-а робота има 3 ролга вместо Merchant-а 2. Той потам си гледа кой е пивот. И като си намери някой пивот, първо като разглежда всички и си цъка. Че вече тия са сортирани, те не трябва да ги гледат. Лъкна му. Избра се много хубав рандом пивот. Един раздели на половина и да, ему лъкна много. Той няма се, защото той ще гледа нормално.
при него не се съди рандом ли нещо такова, той си ги взима и си ги гледа. Това е в близко до най-лошия случай и в двата софтуера. Както те правят много, много, много и да. Near worst case, предполагам. Можеш ли да разгледаме топ 2, как те са разположени по линки на даден начин, определено за Quick Sort, защото в този случай и Quick Sort, ако не му лъкне, трябва наистина много, много време да прави комперсия и да се види. Може сега да видим как на Quick, как Murky Sort е съвсем почти готов. А Quick Sort вече има всъщност доста доста добре. И можете да направите по Merge Sort да се направи там класическата задача. Можете да направите Insertion, на кого разбрахте. Окей, това ще обясним. Правиме ги, в началото имаме две редици, имаме сортирани, които са в... Човекът си взима за пример, че всички от неговите са unsortнати и затова няма да взима по групи в началото, ще вземе по едничко. Insertion работи по този начин, че като вземем някое число или инсъртваме ново число. Буквално го инсъртваме в редиците, където са инсъртнати и съдейки по другите числа, досадно.
Той е като ме изсърпва. Секстин слез, 16 е по-малко от това число и затова го местим по-напред, пред това число. Да, можеш банер с оръчите. О, има един много смотан, който, нали, имаше в Википедията с супер мод. Да, да. Но има един по-умен, но... Но също така е много глупо, че както си взяваме някое число, то всъщност беше с цифри, беше на една олимпиада, беше една задача, на която аз бях написал към дава реда, код и бях сперал с кокочки, но да, смотания начин, по който взимаш и да въвеждаш арея от числа и си го взимаш това число и си го слагаш в на числото на сигния номер и си запазваш там, че имаш едно такова число. И така правиш всички с това, и после и после най-малко. Да. Но това е гробно за бабата. Да, да, така да сме за елементи. Бързо. Да, майка. Да. Може. А, да, стави. Също. Що? Да.
Абсолютно също видео с друго. Вау, не го чакам. Не ми дадат това основно. С Selection Sorter и с Insertion Sorter. Имаше една... Ето това показва всичките сортове с това скорост работят с напълно рандом пермутации на нещо. Както виждате, мърч сорта се справя с екстремна скорост, много близко до сорта. Коктейл сорт, някой чува ли за този сорт? Коктейл. Коктейл сорт работи по един Да. Тук в Quick Sort просто размазва абсолютно всичко. Shell Sort е, мисля, че беше комбинация от Heap Sort и от Insertion Sort, но аз за Heap Sort ще говоря след почивката. Защото той е също един доста оптимален и плод начин да се сортира при мен. Лиска. Даже в нашите някои случаи дори е по-бързо. Бъбъл сорт всички знаете, няма смисъл дори да говоря за него. Ето тук е наобратно. Дадени са така и те искат да ги сортират много. Все едно да се обърне игра. Да, тивото е рандом. Тивото е... Да, всички са че рандом. Да. Ако... Да, за сука, като не аз да... Дори не трябва да... Дори не трябва да гледаш Бобъл Сорта. Сам... Не трябва да знаеш, че ще по-бави. Не, Коктейл Сорта работи по абсолютно същия начин. Не. Ето както... Казвам също сорта, си взима нещо и си върти си го с него. О, ентер, да. Най-добрия.
Ето това е почти стартирания вид. Аз тук... То се видя, че мършам тук. Ще е мал, малко гадно. Да, не съм шофал, това беше пръв. Добре, сега ще видим за консул. Има битка с хитсорти. Да, аз ви за хитсорти говоря също. Да, опитайте се. Направете се. Направете. Морж сорт. Морж сорт. Инсършен сорт. Аз след почивката ще покажа вероятно най-сложния начин да сортираме няколко елемента. Избедете си някакво. Ако не сте... Ако не сте разбрали Insertion Sort, кажа. Insertion Sort, всички вече. Всички не разбрахте какво представлява и как инсинирали Insertion Sort. Да. Не, не да. А да, оня начин, дето ви казах, най-простият начин да си взимаш число и да си записваш колко пъти го има и след това да си го принтираш, да, това се нарича пъти.
Gibson. Gibson. Sonra bu video ne kadar önemli? Deli bu video ne kadar önemli? Gibson. Okay. Във всички случаи. Не е зачита. О, това взимаше ме цяло да... Да... Не. Пойди, сестры. Закрывай голову. Ты забавься. Правильно такой. Картинка в секунду.
Thank you.
нека набързо да обясня какво е CompSort. CompSort мисля, че той е всъщност подобрение на BubbleSort, че нали, при BubbleSort е едно константна, едно, даже никакво разстояние между преместването с точно следващия елемент за такова. А тук вижте как взима на цяло, от разстояние ги взема елементи. Смалява разстоянието. На всяко минаване разстоянието се смалява и се гледат тия два елемента на това. И това мисля, че през 90 процента. Мисля, че всички случаи по-добро от BubbleSort. Еми и CompSort. Значи, то работи по същия начин, както BubbleSort. Само дето му взима на BubbleSort, работи като на бабите. Ето то също е по-добро.
Thank you.
без задача.
Ако направите софтуер, който сега, който предполагам, че сте, направете кофта от сорта, първо започваме от 0 до 7, разглеждаме най-големата малка, това е най-малка след, най-малка. Намаляваме разстоянието, през което разглеждаме. Не работи с часа, нали? Какая комбинация? Окей, не става. Сега ще говоря за... Не, няма да говоря за това. Аз ще... Имам ли почивка, защото искам да го направя след като. Thank you.
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Така, време е да разкажа за най-сложен сорт, вероятно. Сорта използва дърво и... да, дърво. Както ми казах, най-горната стока, която е най-бялата, тя е най-голяма. И на това стока с по-низка Сега ще да кажа точно по какъв начин работи хит. Ами да, значи най-горното е беше най-малкият елемент. Ето го тук, не си го взехме, изкарахме си го. И след това ще вземете този елемент, защото гледаме на най-долната редица, най-в... ясно. Да. Shift down представлява, взимаме най-бляскавата топка и я заместваме с нещо в този момент. И ще вземем ето тази. Ето тази. Ще вземе. Значи в момента топ проверява да коя топка е по-бяла от другата и в момента е тази. Докато не отиде на правилното място, къде трябва да бъде. Където предните елементи са по-бели от нея и долните елементи са по-тъмни от нея. Замещания по този начин. Тъй като тя е възможно най-черна от всички, отива възможно най-надолу. И после взем елементи. Ето тук между другото, както е тези две топки, тъй двете са еднакво число, еднакво цвят в този случай, пак се проверява и не се мести, защото няма смисъл. Еднакви са. Няма да се върна. Да, те са наистина са сортирани в началото от тук, от най-бялото до най-черното, но сега смисълът на работа е да го направим обратно. Все едно да ги обърнем.
ето това се представлява дървото, което роботът ще използва, за да може да ги преобръща. Вземаме най-големия баща, който представя тук, и го слагаме. Да, аз последвам. Елементът, който сме взели, който естествено ще е последния, защото ние винаги взимаме от последните най-въвдясно от дървото, го слагаме нагоре и си правим също. Надолу, надолу, надолу. Ето тук отново е случая, в който двете топки се смятат сред, като ми се да, и работят, мисля, че ще вземе това. Ще вземе тази от най-дясна, ако са еднакви по сред. В началото трябва да може трябва първо да си оправим самото дърво, за да може да си пуснем самия алгоритъм да работи. И както гледаме, тук е разбъркано. И затова почваме ето този елемент и ги връкваме нагоре. На всеки елемент, който почва от надолу към нагоре, т.е. на тези елементи, след това ще на тези елементи всичко във втория ред и така и така, докато не се сортира самото дърво. От най-нагоре, от най-светлото топче до най-надолу на по-тъмните. Точно работи по начина на Bubble Sort, ако е brighter, давай, но ако не е, остани, ако е по-светлия. Това е докато строим самото дърво, че можем да си ги проверяваме и да си ги въртим. Но това е по-бавно, отколкото първо да си го построим и след това да ги тако. Ето тук е хип сорта, също мъп сорта. Ето, горе няма да дам сорта. Както гледаме, хип сорта се взима от най-малкото и се гледа. Знаеш кой ще бъде? Thank you.
Да, хипсорт беше бавен, но... Някакъв ще бърз. Не видях как в визуализацията хипсорт може би половината беше с скоростта на хипсорт. Ето го хипсорт. Не, в този случай е напълно рано. При себе. Ето тук беше при Тюнит, някои различни някои. Ето ми стъртиващите. То малко са различни си. Изрежда си ги всички и почваме обратно. Оп. И той реално си ги скрива в дървото и си ги разглежда всичко. Сега да изгър комсорт работи. На обратното. При на обратното комсорта успява да стигне с доста по-голямо, двойно по-голямо скоростта на бомбата. Но да, и хипсорта. Да, но все пак предполагам, че хипсорта при големите примери би работил също. Бързо някакво стъпно. Каква е идеята на Тимсо? Имаме някакъв мотив. И го разцепваме този масив, осъжняващи като мърт сърт. Разликата е тази, че при мърджването на две сортирани части използваме insertion sort. Обаче го използваме малко оптимизирано. До N-lock.
Добре, май не съм много ясно. Вижте, като го напиша, може би си стане по-ясно. Ще използваме интервали от ето този бит. Има ли някой, който не знае какво е затъкно? Добре. Ако я обедих този запис, това означава числата 1 и 2. Тоест, числата от 1 до 3, изключвайки 3, но включвайки 1. Добре. Пиша го просто за яснота. Знаем, че пътаме се разпределяй. Защото почваме и всеки един. Взимаме един масив и почваме един под масив всъщност. И му търсим място в другия. Естествено можем да използваме байнери също. Защото се сортираме. Вече може да се прави това. Добре, може да се няма дай. Ако ти се е лъгата за вместо ма си избед. Thank you.
Има ли някой, който знае това? Да. Добре. Това е една функция, която се намира в алгоритъм, на която като ти дадем начало и край на даден интервал. В случая, примерно, искаме от... искаме от... от старт x1 до end x1. И като издадем и освен този интервал, едно число. В случая имаме някакво число, което търсим. Ни казва позицията, на която гледаме. Да, в този интервал. Да, в този интервал. От старт 1 до end 1. Добре. Коя част от масива да се казва? Взимаме средата на нашия проб, който търсим и гледаме ако нашият масив е по-малък от нашата търсена среда. Представете го на екипа. Това не е разбирано. Ако е по-малко, ако е по-голям масив, значи числото ни се намира някъде надясно. Значи левия крайния интервал не става. Да. Даже може да и чудо за много. Иначе имаме други варианти. Например, да е равно на персонално число. Тогава прекрасно, значи ни намерим тази позиция. И тя е ми. И ако вече е по-голямо, значи нека да го преценявам, че не използвам като рискове много. Ако не сме намерили точната нос, връщаме L. Дали? Искам да разбира защо връщаме L, а не L.
намерили сме този индекс, който ми се намира тази джаджа. Така. Иначе остава само да добавим. И так добавяме. Създаваме си някакъв обектор, в който пъхаме всичките стойности, които ще използваме от един подстринг, от един подпасив. И сега, казваме, че искаме да добавим в пара рутен на позиция. Добре, той ще изкарате нещо. На индекс, който ще отправяме, добавяме си RR, добавяме си Python. Не сме ясно. Добре се. Да, значи текстово. Insert добавя преди индекса, който искам. На insert му казваме една позиция и след тази, преди тази позиция добавя числото, което съм казал. Окей? Не бях сигурен дали е преди или след. И се продавам. И да е продавам. И изглежда, че това не може. Някои възражения. Али нямате. Това и сърце. Добре, никога не забелязва, че се скопирате. И освен това, този индекс тук, в какъв интервал? Старт индекс 1, end индекс 1, нали? А в масива RR2 от Кутен. Какви са индексите от Кутен? От 0 до N минус старт не знам. Значи вадим старт. И какво ще разгледа цикли? И трябва да копираме тук. Значи добре, очевидно никой не забелязва, че не си купирам този ентри, къде ще трябва. Най-слабо, че ми е. Мъдре. И сега правим така. Добре.
И когато се огалява, кой е пръсът. Добре. Ако днешния равна е, значи интервала не се удължава 0, няма какво да го сортираме. Ако интервала също не се удължава 1, също няма какво да го сортираме. И ако не се удължава 2, почваме да го разграждаме в по-малки частички. Идеята при това е, че вместо да ги мържваш със сложност n плюс n, нали, мържването ти е, ако имаш един интервал с дължина n и един интервал с дължина m, за да ги мържеш, мържето отнема n плюс n. В случая, вижте колко отнема. Отнема n по логаритъм n. Друго си n плюс n. И сега тук може да направим съображението, че ако един интервал ни е по-къс от другия, е хубаво по-къси интервал да ни е първи интервал, но айде сега да не се задълбаваме. Причин сърце ще ги изпълнаме по същия начин интервал. Вали? Вали го тесно си. Ние два елемента дефинирали, как се съпиш. Ага, дефинирали, да. Отплува до N. Страхме да го сега, по-моему. Страхме да е. Някога трябва да се справя. Трябва и това си ще се пуска? Седевят ли се пуска? Седевят ли се пуска? Добре. Нещо, като натисах F9 и да не спързвам да писа нещо. Не изглежда много са тива, да? Но... Не знаме какво се пише. Добре, това вече ще не
Добре, имаме интервал от 0 до 2. От 0 до 3 е този интервал, добре. 1, 5, 2. И след пренареждането се включва е това работа. Което не е нормално. Значи имаме няколко варианта за пък. Първият е пък. Търсим 5 и го намираме на нулева позиция. Добре, значи. Не искам да на нулева позиция, искаме да на първа някой вижда бъг да казва. Не съм толкова плащен. Ако ми е два елемента, какво ще случи? Имаш две подредници с дължина едно. И като влезнем тук, ще търсим един елемент в другата подредица от един елемент. Може да се пробва. Да, слушай. Търсим 3 и намираме на позиция 3. Това е първа случка. И кърмим. Да търсим в интервал 2-5. 0-0-5. Ами що търсим карти? О? Именно. А за това се чува, защо търси тройката? Един тук в мърджа. Трябваше да е не включително. И не включително.
генераторите. Интервалите са я отгледи 3 от 3 до 5. А чакай, защото не е... Аре. Много е много. Значи, думни дълът, бъде нека тук. Ако се попадаме на тази ситуация, просто имаме дължина 0. Ако се попадаме на тази... имаме идеален. Ако не на тази, имаме заедно. Ако се попадаме на някои от тази, значи... Добре, защо първият път не е гръмна, а след това гръмна? А, тук. Добре, пак не е наредено, обаче. Двойката не сме и намерили вярно място. Дали са къде? От 2 до 5. От 2 до 5 наредите ли? Не, не ги е наредило мъдром. Значи в мъдже някъде не е грешката. Значи в помада ли тъсни къде е грешката. А пайде ли са не решили ни вярно? Файндът търси 3 и го намира на позиция 2. От интервал. Говорим да бъде. А за сте първо търси 3? Къде? Ама не, интервал не е такъв. Има вариант, че до тук се очисля отделение. Примерно при 0 и 1. От 0 до N. N минус 1 е последния индекс. Я ви отпечатам преди мърки, след това ще бъде. И трябва да няма така. Аз имам чувството, че мърджа като че ли не ми променя пасива. Да, не предпочитам. Пасива. Да, тук е разменил 3-4 порядка, правя не знам, че. А, наместил е четвърката. Четвърката е тук на мен. Това е
Едно направим ще степен на 20 години. Защото май тогава ще е по-ясно. Значи, при първото разместване сме разместили 7 и 8. Само. Така, point 3-2. Масива ни е само с двойка и става с тройка. Значи и за началото си с... Тихо защо е трек да знаят. Така, наредихме 2 и 3. После търсим четворката. И тя на позиция 2. Този ми е интервал. Търсим 3, намираме го. Трябва на позиция 2. Аз имам тук грешно почекане. Три го намираме, че трябва да е след нулата. След нулевия индекс, да, сега добър. Четири го намираме, обаче, че е след нулевия индекс, защо? Ама не, вие знаете ли? Ето ви проблем. Ние търсим грешен масив, ние търсим пара Р, а искаме да го наместим пара Р2. Дали? Искаме ето този масив да го направим за нашия интервал от старт индекс 1 до ент индекс 2. Така че да е подреден, нали? Нали? Да, не. Гордо. Хорошо. Гордо, да ли?
Добър. Хубаво. Искам RR2 да го направим така, че да, като го сложим на позицията, на която трябва в RR, всичко да е подредено в този интервал. Обаче, нашия файнд, за кой да си работи, за RR. За т.е. е този глобалния масив. Ние не искаме да работим за глобалния масив. Искаме да работим за което ние го кажем. Някой е проблем с ето този запис? Да не знае какво е. И тук при файнда просто казваме търси в масива RR. И RR2 има индекси от 0 до RR2. Няма да имаме този проблем. Ето готово. Проблема се оказа, че binary search търси в грешния вектор. Някой друг пример? Някой казва ли му си пример? Сортирани са! Добре, сега тия тестове почерпват сега ги постарам, защото не дразвам. Я ще направя това. Не съм аз лектора. Не съм лектора. В случая май на това скоро също му бъде нещо в порядка на NLOC квадрат. Това малко. So, има някакви оптимизации, които го правят NLOC с линейна памет. Обаче трябва да ги обяснявам, не е много приятна задача. И не мисля, че ще ми е приятно и на вас. Ами какво аз трябва? Въпроси по кода нещо? Алгоритъма? Thank you.
Thank you.
Thank you.
какво според теб ще умра, мили ми глупа палечка? Вода или вода? Вода! Брада! Овче съм глуп, ще се задуша с брада според Христо. Попарем. Искам, надявам се, че сте посхванали темата с това, за което с сортиранията. Някои от тях са полезни в интересни задачи да се направи нещо подобно на някои от тия сортирания. А когато пък ви трябва обикновено с сортиране, всъщност това, което трябва да направите е да инкуднете алгоритъм. Моля? Е да си използвате вграденото сортиране, то има разни удобства. И двете неща са полезни и да може да се находите само собствено за някои задачи. И така нататък. А ти си имал и презентация, тя също ли е чужда или? Добре, Йордане. По принцип, това, което направи, е може би най-красивото и зрелищно нещо, но следващия път, че е готино и да покажете нещо собствено. Кажи, Димитре. Да, точно така казвам, точно така казвам, да. В редки ситуации има полза да знаете други сортирания и като цяло е полезна тема. Ще изяви ли желание някой да за следващия път да ни разказва неща, примерно Христо? Гледам Гърдол, почти всички си те разказвали нещата и че ти ще си следващия път, Христо. Искам да си лапим, нали си, че по скайп сме, моля? Какво бите спряло? Моля? Димо, ти не си ни бил? Добре, Димо, ти си. Ти ще си ни и тук лектор. Ще си лапиме с тебе и си имаме контактите. Иначе всеки ще се изреди, а втория срок ще ви и повторя. И мисля, че е забавно. Може би ще поведнъж като се повториме, ще е най-интересно. Какво ще щях да ви казвам? Ще повторя случващото се в близките седмици. Има и нещо, което специално на вашата група трябва да ви го кажа. То е, следете не знам си кой от два сайта. Най-вероятно bit.do наклонена квали, но може и да е npmg.org. На него лека по лека ще се появява информация. Тя ще е, че много от вас са класирани. Най-вероятно това, което говорихме за Василев, би ви спестило квалификацията на много от вас. Може би за някаква част от хората ще им се наложи да се класират, примерно ако никога нямат никакви състезателни резултати или... Може би хората с добри резултати от състезания няма да има нужда да се явяват на квалификация. Това казах. Но това също ще го пиша на bit.do наклонена квали. Или пък на fmg.org. Да следете тия два сайта и най-вероятно квалификацията ще е на 20 февруари, събота след обед. Най-вероятно. Което е доста късен срок. Що? Защото FMG е страшно място и... Добре. Както ти казах, Алекс, може би ще има опция да не се явяваш изобщо. А другите неща, за които ще да ви припомня, казах ви ги в началото на школата и те са Телерик организира на 13 и 14 празник, в който вие ще показвате на деца, които не са програмирали, но биха искали да се пробват. Вие ще